И какво са хора, аз съм Rob Games BG. Днес, както виждате, ще правя първата ми томбола, която е за код. Чакайте малко да видя тук. Не видя какво. Аз бях смислил там за нищо, ама вече забравих за какво. А то май трябва за две томболи. Защото да бях казал, а не, и ако смях да се брои, значи 10 гледания има за това ми трансформация се епизод 1. Е 12 ако сме точни. Все пак е повече от 10, така че малка томбола, кой ще има с мен. Така, значи да се запишете за тази томбола, са ви нужни няколко неща. Първо, трябва да се абонирате с мен. Второ, трябва да харесате този клип, където трябва да напишете коментар, който е примерно записвам се. Моля ли са само по един коментар пишете, не един човек да направи 100 коментара, защото аз няма да играя всички да ги чета, аз ще използвам програмка. То дали е много програма, не знам. Хайде. Чакай сега. Лаги. И не мога да го махна той. Айде. А да, следващия клип ще е на Майнблок. Ако не бъркам името. Научно Майнблок, защото Майнкрафт не го се изглежда на лаптоп. Така, какво ще да правя? Да. Така, чрез random.org, чрез него ще random.org, ето го, чрез него ще избера кои са шампионите. Ще има 3 шампиони. От тия тримата и тримата ще снимат по един клип с мен. Така. Примерно, Минче 91. Максимално, да кажем, че 23 човека. Generate, айде да видим, 23. Може пък 21. Не така, разбирате. Това съвсем рандом ми ги избира. Да. Така, както виждате, 2 абонамента. Това е и 27 казания. Казанията е хубаво, често казано. Но това 2 абонамента и така не са. И ми улага. Да. Ами, това беше от мен, хора. Ще се видим следващия път. Както виждате, аз ви следя. И това беше. Чао!